Здравейте хора, аз съм Шаро 99 бъга и днеска сме в третия епизод от нашата поредица с PES 2013 и днеска ще играем срещу Stoke City след много убедителната победа в предишния матч с 1-0 в 80-та минута с гол на Анита. Това ме израдва. И да, сигурно ме израдва. Така, вече започваме. Сега вече съм в по-добра форма за мачове. Леко настинал. Това беше грешното подаване. Още. Да знаете, казвате кои футболисти да купувам, защото този отбор съм там, че да ви забавлявам. Да кажете, напишете в коментарите кой футболист да купа. Роналдо, Меси, който ще че му предложа добре. И така. Аз отдавна съм качвал клипове, извинявайте за това. Това ми пепана играча, бе. Искам фал. Беше да. Избива. Също Stoke City си, ако не сте видяли. Или ако не знаете кои са те. Така. Какъв Пеле, бе? Удар! Чакайте да изключа звука да се чува на такова. Така сега се чуваме. Брилянтно. Тук вече си имаше фаул. Няма фаул! Чисто нарушение. Аз мисля, че то скапан са някъде. Засеква симулация от чужда фаул и топа. Плюс това за мен. То ако беше изведен. Папи Сиси. Най-големата ми звезда. Футбол. Въпреки, че някакъв глав гол. Twitch. То рикошет видяхте и почва се да стане пост. Ето вижте. Иначе влез светълката. Ако беше този рикошет, беше страшно. Избиваме. Гледаме да допчиха. Лоша. Трябва да направя нещо, подобри си състава предишния матч. Бих силен отбор и сега си изложиш някакъв второстепенен отбор. Няма да стане така. Но защита не имам никакви играчи. Не със силни има защита, не никакви. Са някакви идиоти просто. Так, нямаше да подури. Така. Какво правиш, бе? Значи много нещо не е как трябва този матч. Трябва малко да стекнем стили. Извинете. И така. Джак Колбък поема топката. Добре, и ето, това. Папи си се, поема топката. Добре.
Хайде бе, бия бе, ко чекаш. Хайде, не мога да бия просто. Бия бе, ко чекаш. Това ще не знам грешка. Просто. О, боже, боже. Така е. Много се дразна, че те, че ме бият. Идиоти. Айде! Но тук аз съм. Това е. Това е. То отбор не е на прибилите ви. Той е на прибилите. А мач падне, а мач губи. А мач падне, а мач губи. Бе, какво правиш, бе? Пула, как съм навял. Има време, спокойно. Няма да направим нещо. Направим някаква смяна. То... Никъде не ме кефи в средата. А сега папи си се. Моля нещо интересно. Какво е това железно зверче, бе? Как мога да фане? Как мога да фане? Какъв е това вече ме дразни? Ох, боже, боже. Нищо не правим. То го знам. Те са при трансфер, то не играш тук. И, добре, това спре, ключка. Бия, бе, бия, бе, бия. Направо, излагате. Значи, излагате си та голема, бе! Няма фал, я стай се махай. Я, директен изстрел. Един точен удар имаме. Хайде! Това беше чист гол почти. Игра, да, майко. 5 метри отгоре, че мой поне един гол в кампите 5 метри. Кой бе? И това беше всичко от този матч. И от този епизод. И така. Аз бях Шал 69 бъга и ще се видим в следващия клип. Чао!